Ami, ste se upitam? Pitaj se. No, ne obeštavam ništo. Ne obaštavaj. Usili me, možeš da me usiliš. Ne. Uf. На воля сайта пише, че за това, за област Русе, е вихрен Той Буков. май не е за Руса. Я Да, не. така мисля. И какво ще Айде, правим после от ще това видим. мочурище са? Охо, здравей, мацка. Всем привет! Всем привет. Друзья! Айде, а ти вчета. Ала му оставиш на мира? Тази сестрата ли е толкова? Не, стата си е много готина. Ама също така върху един потен. Ама ка... Абе! Как ще ме подгониш в мене, бе? Иди така. Кой играм на майката тема? Уоу! Кул! Дочо ми трета брадва. Направих феноменално представяне. Тук даже и аз не вярвам, че съм. И даже я докарах на някакъв друг, той да си се гони. Или да И умре. той хаби паля. Веднага. Добре, а какво подвида? Май тръгна побил, да. Ох. Има мръсния лайнар. Че и сега ще го върти тук на една лодка. Зак. Зак? Добър на Зак това. Пак ток ми мрят колко добър. Да, моят е прекалено маничък. Моят двойно е колко добър. Аз имам, аз ще му го откачам. Аз съм на него спокоен. И аз? Съм по-близо обаче. Гледайте сега, момче. О, идва към някой от вас. Отгоре. Ей, сега ни в майката на трима. О, ноу. Къде го му... А, той се фрали брадот. Брат Вариус. Тя колкото е наблизко, има ли смисъл да се убавам? Винаги има. Това ха-ха-ха е толкова стресиращо, поне мен е много ме направил. Да, ме виде. Че трябва някой друг да дойде да откачи. Брюс Уилис. Дуейн Джонсон. Той е при мене. Абе, то тук няма излизане, бе, брат. Аз не мога да излезнем и да искам. Се вкарах в някаква клетка. Идва, идва, идва. Бегай, бац. Тя ви се хвърли на ушите остава. Айде, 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 аз умирам. Ама не, тя... Не, тя си тунала, брат. Ааа! Отивам да... се удрям пред брадвата. Пате, точвам и за трети път и успях да я дожда на брадвата, мали. Аз видях. Айде, тая мори. Че сте гейтаци, брат? Обратно има много свето, аз не виждам нищо. Да, то на този мак има такива грове. Мъчи много сериозно, да. Бата на този мап, ако ти светне слънцето...
Гони ли те? Да. О, ще сложа удялото. Юли, идва и защото само от откача. Позволявам да му откачате. Не, позволяваш, то вече не става, брат. Момента минало давно. Даже умрях, защото ме да отскочих тога. Та е при мен. Тя се запъти баш към толкова да си хил. Лошо да е. Тя се запъти баш към нас. Ама баш към нас. О. Нищо не виждам, брат. Нищо не виждам. Да, урод, как знае винаги къде съм? Не знам. Раздуха се. Еми. Не ми се прия. Как не ви омръзва тая игра да играете по цял ден. Има адреналин. Да. Може би. Защото за добре игра си лично. И на мен ми е интересно да игра игри, където съм добър. Мисля не добър, а по-добър от средностатистически човек. Да. Съгласен съм. Обрадва как излета. Ще правим един генератор навън, като кавата някаква брадва лети. Брата стават. Ти я правиш луда, брата, то минаха 10 минути. Дойде ми адреналина. То тя те гони, тя е при мен. И почнеш, брат, да се гониш много време с нея, все едно се биеш някой. Идва адреналина и се кефиш. Почваш да взе. Става ти хубаво. Ева да ми поправиш генератора. Майка ти де е. Аха!
Това ми отраза уход. Къде ти генератор? Там на центъра беше. Айде, този хит вече бих го приел. Този беше докато прескачих прозорец. Ама госпожо с голямата... чапата, ще ти кажа. Как се кажеш, че е тази голямата врата? Не знам. Няма значение, чапата. То на центъра беше на половината. Си го цъкнал. Тази търси на къщичката до мен, там на втория етаж, където оправи генератор някой. И сега ни вижда и се втурва в песна гонка. Това е на тебе ти отразал ход. Аз ще умра са. Не, никога. Да ти пикам на ятагана, да ти пикам. Ще ме клъцкаш. Бата, това ми посече главата на две. Готино е моето. Още ни. Стига. Това вече гавра с труп, брат. На хамбургски салон станах. Както станах далеч за 2016. Еми за едно си паднах ранка. Пу! Так, като метна некоя брата и като отида нека да окосвам се, е много готино. Не очаквах така да стана с нещата. Исках да паднеш долу. И аз искам да падна долу. Аз дали съм си изминал ранка, повече точки ли имам от тебе? Ти левта ли го това или? Какво? Към лефна ли го? Не, що да го лефна.